Помощници на Стефан Павлов ще бъдат Станимир Илков и Георги Ковачев и тримата от Бургас. Очаква се за Берое да бъде готов Атанас Захиров, който лекува контузия. До петък продължава записването, за които искат да посетят футболната среща, като стана ясно, че билетите за гостуващите фенове ще бъдат на стойност 10 лева. Калин Людмилов от София ще бъде главен рефър на двубоя между Вере и Локомотив Горна Оряховица в събота от 19 часа. Главен съдия на матча Ботев Раца Ботев Гълъбово ще бъде Стефан Апостолов от Благоевград. Двубоя ще се играе събота от 17 часа.